моля Боже. Всички избягат да не е на сватбата. Станахме за смях пред хората. Всички говорят, че момчето отблякна дъщеря ми. Абдулах. Добре, имаш право. Но тези работи не стават със сила и с караници. Защо сте ги приютили в дома си? Да не сте на тяхна страна. Абдулах. Успокой се, моля те. Как да се успокоя? Сърцето ме боли. От колко нощи сън не ме лови. Само ако разбера, че онзи е докоснал дъщеря ми, всичките ви ще убия. Разбрали? Всички. Стига толкова, Абдулах. От един час не слушам. Сега ти ме чуй. Не вярваш ли поне малко в любовта? Те се обичат. Отдавна са пълнолетни. На сила не можеш да заведеш дъщеря си никъде. Днес ще се оженят. Какво? Днес ли? Орхан е много добро момче. Гарантирам за него. Добре дошъл, Чичо Абдулах. Но не съм добре заварил дъще. Рокен много не изложи. Много. Закуска. Добре ли си, детето ми? Много съм добре. Браво, как успя да го разобедиш? Получи се някак си. Браво, радвам се. Каква стана? Мамо, всичко стана както трябваше да стане. Всичко е наред.